Мале, ма те обувки са жестоки. Ама, кой е моят номер? Кога ще ми ги достават? Ще ме излъжат ли? Оф, как да ги изберат точните да са ми? За 300 кинта толкова. Мале, мале, ама те са брутални. Наистина са брутални. Здравей, аз съм Ник Ценков от Movement Academy и днес ще ти кажа как да си избереш първия си чифт боси обувки. Няма чак толкова неща, които да гледаш, за да си избереш, но всъщност има доста тънкости, които биха ти били полезни. Когато отидеш и си купуваш нормалните обувки, просто отиваш мола, слагаш си два чифта, казваш, о, тия са много хубав цвят, купувам ги, удобни са ми, не са ми удобни, абе, малко ми убиват, ама са много хубави, виж ги как изглеждат. При босите обувки, за съжаление, за дамите, това е последното нещо, което трябва да ви интересува. Какъв цвят са и колко добре изглеждат. Босите обувка е философия. Да я носиш, значи, че разбираш, че здравето на кръка ти е доста по-важно, отколкото да са фенси обувките. Но тук няма да влизам в подробности. Щом гледаш този клип, значи най-вероятно си го решил това вместо мен. Има два варианта, да си купите обувката на живо или да си я купите онлайн. Естествено ще покрием и двата варианта и всъщност няма по-добър. За съжаление има много хора, които не обичат да пазаруват обувки онлайн, трябва да си ги усетят, но когато говорим за боси обувки не е така, защото те всичките са еднакви. Защото всичките са много тънки отдолу и всичките са много широки отпред. Тоест няма как да не са ви удобни. Вие сте на земята. При всяка една обувка сте на земята. Има разлика обаче отпред. Тоест, когато си купувате първата си обувка, най-вероятно няма да значение каква ще е тя, защото кръка ви така или иначе вече е зверски смачкан и каквато и обувка да му дадете, ще е по-широко, отколкото вие сте свикнали. И за първата обувка няма значение, но имате различни видове крака. Какво значи това? Че може да имате доминантен палец, т.е. палецът ви вместо да сочи напред, сочи навътре. И естествено, малките пръсти, ако си купите, да речем, беленка, които са за доминираш палец, малките ви пръсти може да са ви смачкани, ако вашите крака ходят напред, защото те са леко заоблени и самия им кант просто го е отсечен. Така че има специфична обувка за всеки вид крак. Аз лично подходих с Vivo Barefoot, дамски модели, 43 номер. И бяха чудесни. След известно време се оказа, че ми малеят вече, защото кръка ми се поотпусна и в момента съм с 44 номер мъжки. Тоест мъжките са малко по-широки от дамските. Но това е първия чифт, който така или иначе ще износите, както и каквото да правите. Първо почвам с какво да правим, като отидем в магазина. Има няколко магазина, за съжаление много малко в София, даже в другите градове не знам дали има или какви са, но има 3-4 магазина в момента, в който правим видеото и качено. Оставям линк към всичките, които на мен са ми познати. Ако някой от собствениците гледат и линк няма долу, може да ми пише, ще го добавим и него. На никой не взимаме проценти, за съжаление. Така че, каквото и да ви казвам сега, не е реклама. Вие си избирате, това е моето лично мнение. Когато отидете да пробвате обувка там, най-важното, което да гледате е колко аванс имате. Много хора не са свикнали на този аванс и си търсят обувка, която да им е точно-точно, но всъщност трябва да имате около сантиметър. Плюс-минус няма значение. Защо? Защото когато ходите, тичате, скачате, движите се, кръка има функцията да минава малко напред. И ако нямате този аванс, постоянно ще си ударате в борда пръстите и ще ви се мачкат. Слагате един пръст отзад на петата, набивате си кръка максимално напред и виждате дали ви стават. Ако има един пръст, става. Ако има два пръста, големи са. Ако няма пръсти, малки са. Гледайте, нали, не точно един пръст, плюс-минус малко става, окей, не дейте да бъдете перфекционисти. Но много хора, когато имат този аванс, се чувстват дискомфорт. Спъват се, влачат си краката, не е добре. Но това е временно усещане, с което ще свикнете, като най-вероятно всяко нещо, което правите. Но дългосрочно това е есенциално важно за вашата подвижност и вашето здраве, както на ходилата, така и на всичко останало. Дайте си аванс и просто подходете бавно. Има два вида обувки, с които може да почнете. Barefoot friendly, т.е. един среден вариант. Повечето такива са широки отпред, но в същото време дебелички, така че да не усещате всяко камъче, ако още не сте сигурни в себе си, но в същото време да получите достатъчна ширина отпред и спокойствие. Кръка ви да се поотпусне, да се научите какво се случва с него и след това вече да скочите на втория си чифт към боси обувки. Може да скочите и към босите направо, просто имате адаптация между 3 и 6 месеца. Т.е. малко вкъщи, малко до магазинчето, малко до парка, за да се пораздвижите, да усетите, а не
да скочите с двата крака и да възпалите. Защо ще възпалявам? Нали, това е най-хубавата и най-полезната обувка. Абе, да бе, пич, ама ти още от пеленача не си свикнал да си ползваш краката. Обувата и кашоните, уния най-сами любимите децата със светещите обувки, направо ми идва... Обувката не е за да е красива. Обувката е да ви даде максимална функционалност на ходилото, така че да го ползвате и да станете подвижни и атлетични, а не да ходите с кашони на краката. И когато обуете боса обувка, вие сте като не от матрицата. Ставате и не може да се мръднете. Атрофията е пълна. И когато директно тръгнете и му казвате бачкай, това е все едно ти да си пешо, който си пие ракията с салатата, със ето кошкен бенце, никога не се събличал по физкултура и дойде и започне да тренира като мен. С моите килограми. Какво ще стане? Ми няма да стане. Контузия. Същото се случва и с ходилото. Трябва му време, трябва му адаптация, този мускул да се тонизира, да се пораздвижи малко и чак тогава вече може да си позволите да го ползвате. Иначе възпалявате. Дали ще е някой фасцит, дали ще коляното ще ви заболи, дали кръста ще ви възпали, това е въпрос на късмет. Но никой не е застрахован. Имахме една клиентка, която успя да възпали външната част на крака на 9-я месец. Но вече малко масажче, малко раздвижване и мина. Когато за първи път носиш и директно скочиш, възпалението най-често е много тежко и рязко. А да ви възпалят краката е много гадно, защото не можете да ходите. Куцате постоянно омразно и много трудно се възстановява този проблем, защото е в крака, който постоянно го дразните. И се получава един магиосен кръг на дразнене, възпаление, почивка. Дразнене, възпаление, почивка. Затова много внимателно. Barefoot Friendly, Anatomic са най-добрия вариант за мен. Сравнително евтини. Окей са. Долу оставям линк за абсолютно всички видове марки, обувки, които може да си поръчате онлайн също така. Общото ще имаш такъв лист на линкове. Така че да сте сигурни. Другия вариант, който лично аз бих избрал, е Vivo Barefoot. Защо? Защото има най-голяма палитра за тези, които искат цветове, моделчета и други неща. И аз лично съм с Vivo Barefoot Primus White. Защо? Защото е 100% пластмаса. Bio, Eco, Vegan. Нещо от съм веган, а защото е пластмаса и каквото и да го направя, няма никакъв проблем. Фърлям го в пералнята, без да се замислям, ама ще се скъса ли, ама потука, пъта, това, това, няма значение, най-много да се разлепи, еми ще го залепим. Не се цапат и са много издръжливи. Първият ми чифт стигна за 3 години, това ми е даже всъщност трети чифт. Първият ми чифт не знам точно, защото ми умаля, още става за носене. Вторият ми чифт 3 години, тия обувки още са тук година и нещо, експлоатация и тези даже втория чифт. Те вече са ми тренировъчни обувки. Тоест много издръжлива обувка за парите, които давате. И макар че в началото да ви се струват скъпички, ако се грижите за тях, няма никакъв проблем да изтраят години, което да си избие парите. Най-готиното на тия обувки е, че винаги може да ги продадете и то за доста сносна цена и да си върнете част от парите. Освен ако не сте като мен, и до последно е така да ги изтискате и да не приличат на нищо, и даже никой няма да иска дори да му ги подари. Когато отидете в магазина, другия вариант, който може да правите, собствениците няма да хареса това е, отивам, тествам, викам си, много е хубаво, ще се видим утре, ще си ги купа след малко, доскоро и никога не се връщам, защото в магазина струва 300, онлайн мога да си го поръчам за 90 евро. Е, как да не изчакам една седмица DHL да ми го достава до нас? И в повече случаи е така, но то е нормално, тъй като може собствениците да поръчат много малко бройки, не получават голяма отстъпка и просто за да могат да поддържат някакъв асортимент, винаги е малък, точно поради тази причина, няма как, трябва да са по-скъпи. Ако искате да достатъчно философията ви е харесала, стимулирайте българския бизнес, купувайте от тях, за да може това нещо да се разраства и да се достига до повече хора. Ако сте дифтари, си ги поръчвате онлайн, защото всъщност бизнеса е бизнес. Трябва да оцелява най-силния и най-добрия. Но аз пробвам и след това поръчвам модела, който съм си харесал и размера, който ми е паснал. По този начин се подсигурявате, че се обувате точната обувка. Но за тези от вас, които се чувствате несигурни, как точно се пазарува онлайн? Дали ще ми стане? Дали ще ми е голяма, малка и така нататък, която и първа обувка да си купите, няма да ви е неудобно. Пак казвам, те са абсолютно същите, така че е се тая. Но във всеки един сайт си има начин да си ги измерите. Там си има една таблица, в която показва 43-ти номер е 27 см. 44-ти номер е 20 см и половина. И така няма как да сбъркате. Има много различни начини, т.е. различни варианти къде да гледате, така че да си измерите крака, но 1 см ви е абсолютно достатъчен, за да видите колко ви е дълъг крака. Другия плюс на Vivo, няма реферален линк долу, нищо, че ги рекламирам,
е, че имат безплатно връщане на първата обувка, мисля, че т.е. когато не си оцелиш номера, да можеш да си ги върнеш безплатно с DHL и имат 90 дена връщане, ако нещо им стане дефект. Между другото, имаше едни модели, надявам се да са махнали този проблем, имаше един шеф от вътрешната страна на крака, който драскаше и правеше рани, казваше им, че го имат, връщат парите или си избираш други без проблеми. Така че много са гъвкави и освен, че имате голяма палитра от избор, просто влизат в положение и не се притеснявате, ако нещо ви се случи. Така че тази сигурност на мен лично ми харесва. Бях метал, че са скъпички и да, такива са, почват от 200 кинта, отива до 500 и естествено това са доста пари на куп. Единият вариант е да прежалите тия пари и после да се надявате, че ще ги продадете, което доста лесно се случва. Има една група, даже май са две, едната Barefoot България ми е позната, в която направо като топъл хляб върват втората употреба обувки. И естествено това е втори вариант. Просто да си намерите някой обувка, който ги е поръчал, малки са му и иска да ги продава, не иска да ги връща и общо взето е с 10, 20, 30 кинта по-ниско, отколкото е в магазина. Или другия вариант е просто някои носени обувки, не много експлоатирани, да си ги вземете за двойно по-ниска цена и така да подходите към първите си обувки. Другия бонус на тази Facebook група е, че всъщност доста са приветливи хората, може просто да, както направих аз, извинете, това си ми е харесало, има ли някой с този номер да ходя да го пробвам да видя дали моя? Естествено, отивате, ако сте 43, 42, 43, 44 ще ви станат идеално, за да ги пробвате, за да видите кой всъщност е вашия номер и по този начин да си гарантирате успех при първата си поръчка на обувки. За втората вече ще сте толкова очукани, че няма да имате проблеми с номерации и такива неща. Когато поръчвате онлайн, е изключително важно от кой сайт. Има много фейк скам сайтове, в които си поръчвате една промоция за 68 лева Vivo и се оказва, че няма Vivo. Много са такива сайтовете и много често се сменят. И всъщност идеята е, че се сменя толкова бързо, за да не може да си искате парите обратно. Имате, ако се набутате, имате вариант да си ги поискате и те трябва да ви ги върнат. Но, пак казвам, те много бързо се сменят и това е скам, това са кръци и много действат с това, много голяма отстъпка, която естествено ви накара бързо да действате, без да се замисляте. Най-много разчитайте на най-известните сайтове, пак казвам, долу ще оставя линк към тези, които са ми познати, най-вероятно има и още, но как да ги гледате, поне телефонен номер и адрес да имат, на който да не е в някоя нива. Но пак казвам, аз бих заложил на сигурността и да цъкна някой сигурен сайт. vivo.com, vivobarefoot.de. Това е за мен. Не търся Vivo никъде другаде. За 10, 20, 30 кинта не си заслужава моето време да търся става ли този сайт, не става ли. Или всъщност да рискувам обувката да си я загуба изобщо. Тук стигаме и до китайските и AliExpress-а. Има прилични варианти, които поне за мен отиват в графа Barefoot Friendly, но за едни 30-40-50 кинта са си супер обувки. В най-лошия случай да ги пораздвижите и да ви останат за тренировъчни обувки, да речем. Но когато напишете Barefoot Friendly, излизат горе-долу един и същи вариант на една и съща обувка и са супер начало. Аз съм окей с тях да си почна. Аз между другото започнах с аква обувки. От Jumbo за 10 лева. И така карах цяло лято. Хората не знам как са ми... Тоест, знам как са ме гледали, гледаха ме странно, но мен не ми покаше. Но този вариант е окей за начало, защото изглеждат сравнително спортни обувчици. Пасват идеално. Приличат малко на Vivo Five Fingers, само че не са им разделени пръстите. Супер са си. Обаче, трябва да внимавате, защото има и такива, те не са скам, те просто ги водят в Barefoot, ама не са. Тоест, абсолютно нормална обувка си е, на снимката изглежда сравнително широко, но всъщност на живо се оказва, че си е почти нормална обувка. Така че, внимавайте, има своите рискове, защото са ефтини. Повечето от тези модели са леко извити отгоре, отпред, но всъщност тежестта на крака ви най-вероятно ще е достатъчна, за да го натиснете, тъй като не са много дебели и няма съпротивление. Не е като вашата гадна отвратителна маратонка до сега. Това вече не определя първите ви в боси обувки, но е нещо, което дори аз не знаех, Дидо сам ми каза, стелките. Аз лично махам стелките, за да съм още по-бос. Това не го правете в началото, подходете се с тях, но всъщност има минус. При Vivo, не знам при другите как е, има един малък плат, който се къса и освен, че ви се полепи от време на време по краката, той се вмирисва. И да, може да ги фраснете в пералнята, но доста бързо се вмирисва и става един омагьосан кръг, в който не може да си ползвате обувките, защото краката ви миришат. Сладате ли стелките, това нещо изчезва и естествено в най-лесния случай просто перете стелките.
Но това не е при всеки, моите крака вече не миришат, не знам какво им стана. Но ако случайно ти си мирисал краката и си без телки, това е вариант. Ако случайно имаш телки и ти мириш краката, пичка пи се по-често, моля ти се. Другото нещо е чорапите. Много хора казват, ама то ще ми е студено с тия обувки, ама... Щом си тук, няма да влизаме в подробности защо няма да ти е студено, ти си взел решението си, но чорапите могат да те прецакат. Как? Ами ти си свикнал вече N броя години да си с тия сплескани пръсти в тия сплескани обувки. Нормално е, когато обуеш чорапа, дори да е леко еластичен само, пак да ти смачка пръстите. Защото самата мускулатура не е свикнала да стои така и съвсем лек натиски трябва на пръстчетата, за да си вземат навика, който са свикнали. Така че аз съм без чорапи. Някой ще каже, студено ми е. Няма да влизам в подробности защо няма да ти е студено, когато свикнеш, но ако случайно ти е студено, не бих си обул нормални чорапи, бих сложил тези с пръстчетата, йога чорапи се водят в Декатлон, за една турба с пари, не знам защо са толкова скъпи, има някакви шано, ако извадите късмет, но тези са чудесен вариант, за да може да си отваряте пръстите, а другия вариант е вълнени чорапи. Те пак ще ви се плескат пръстите, не ме разбирайте погрешно, не са нещо специфични, но поне ще ви е топло. Защо? Защото иначе е изкуствена материя, която леко ви запарява крака, навлажнява се чорапа и край. Лед! Докато с вълната, тя хем ви държи топлината на крака, без да ви изпотява, хем е проветрива и няма да се случи това запаряване. Това се случва и когато сте без крака, без този чорап, защото тялото ви има функцията да се загрява постоянно и ако се движите, не стоите като пън, както аз в момента, няма да имате никакъв проблем и дори да ви е леко студено, то няма да ви е накучан кръка. Ако се проветрява и ако го движите. И пак казвам, има варианти, но това, което аз бих предпочел, с пръсти. Аз бях Ник, а когато движението срещне мисълта, това е Movement Academy.